Сървър планове. Какво е това? Сървърното пространство е като виртуално пространство за един много голям компютър. Сървър, което ти се отдава за ползване, когато си абониран за хостинг услуга на даден доставчик. Или казано по друг начин, това е един хостинг план или няколко хостинг плана с много голямо пространство, създадени за големи организации и бизнеси. За какво се използва сървърното пространство? Първо, за съхранение на уебсайта. Всички файлове, които изграждат твоя сайт, HTML, CSS, JavaScript, изображения, видеоклипове и други, се качват на сървъра и се съхраняват в твоето пространство. Второ, база данни. Ако използваш динамичен сайт, който изисква база данни, например WordPress, тези бази данни също се съхраняват на сървъра. И третото е имейли. Някои хостинг планове включват и пространство за електронна поща, където можеш да създаваш имейл кутии на твоя домейн. Когато имате нужда от сървър план, трябва да вземете предвид, че съществуват различни видове сървър планове, като например VPS сървър плана. Той е подходящ за малки бизнес сайтове и големи лични сайтове, които се нуждаят от прилични ограничения на ресурсите. Dedicated сървър плана. Той е най-добър, ако имате среден или голям бизнес сайт, с амбиция, че можете да спестите време с дългосрочен план. Или Cloud сървър плана. Той е подходящ в ситуация, в която имате нужда от сървър план за определено време или само определено пространство. Cloud хостинга може да се нарече още хостинг с наето място или експлоатация по заявка. Направете информирано решение и започнете работа по изграждането на вашето бъдеще с Belani Host.